Един прекрасен ден на езерото с цялото фамили, с семейството Алекс. Да погледаме малко патици. Много е хубаво времето. Леко студеничко, но все още е хубаво. Като за февруари, времето е чудесно. Нали, татко? При положение, че сме все още в февруари, е много хубаво. Алекс? Браво, Алекс! Ние влязохме в Питлохри Визитър Център, посетителски център, и това са камери, където се заснемат и се броят рибите, така ли? Да, значи това е свързано специално с сьомгите. Ето ги, и това е малко информация. A Salmon's Life Cycle. Ето, около 5000. Това е малко информация относно, и ето това е Питлохрис Fish Spa, т.е. да е отстрани, може да се разхожда и да се видят сьомгите. И ето тук има кафе. Okay.
Както виждате, те са доста големи, пораснали риби. Ето тук още малко информация относно тях. И тук има точно как е строен Билдинг Питла Хридам. О, това е може би да се натисне, за да се види точно как е строен. Я да видим. О, да, ето. Значи натиска се с ръката и се гледа как е построен. И някъде може би ще изпишат през коя година е строен. Ето. И ето това е Hal Hydroworks Pitlochry Power Station. Е, сега пак ще го покажа. Тобил Тадам, няколко книги, информационен център. И ето тук ще застана да се види как точно е построено. И ето ги е моите момчета. Да, ето това беше всъщност как е построено всичко. Аз натиснах с ръката да се покаже как е бил построен Visitor Dam Center. Хайде, рибки! Алекс, ела да ги видиш!
са пораснали. Да. Сега на къде продължаваме? Ами, някъде навън. Някъде навън? Да, не знам на къде е. Искаш може нещо да пием малко по време. И ето тук още малко информация има. И едно много приятно кафенце. Ще сядаме ли да пием нещо? Thank you, bye bye. Това беше Пито Охридан Визитър Център. Ами, да продължаваме надолу. Чудесно време за разходка семейно. Моите сладки момчета. Много е хубаво да прекарваме време заедно.